Дай на мен. Как ще му понадиш? Така че паза. Всеки клип трябва да е повече от минута. По-интересно. Пасваме. Ще се женят. Независимо дали ти харесва. Това ще се случи. Ще бъдем семейство. Така че това мрънкане и сърдене няма да промени нищо. А вие защото ме заедно каже хубаво. Да, заедно. Просто искам дядо да е щастлив. Класно. Вярвам, че и майка ти заслужава същото. Тя изглежда много мил човек. Може го казваш ли? Мръдни искам да кажа нещо. Не. Пасна зад леко. Леко. Мерси. Моля. Не. Ой. Не, обратно. Обратно. Колко време? Така. Една минута. Знаеш с къде ще сложим? Казвай, че настрелях хава. Това ще е яко вече, нали? Си мамут. Ти си. Да, 2 минути. Мама мия. Ой, добре. Откриваме Поводя магазина. лепа. Вечерта ще се женим. Къде? Аз на мен да идем. Трябва да остане някой